Едно от важните послания, което искаме да отправим към участниците е да намерят баланса между черпака и токчетата. You know, women battle with feeling like they're enough, or they feel like that they're too much all at the same time. And what I really want to share is that God loves them and that He created them intentionally, exactly who they were supposed to be. And when they start living in that relationship with Him, that they'll find freedom. Огромната роля на служба на жените е грижата, вниманието към жените и да им създадем една разбираща и подкрепяща общност. I believe that women's ministries is a force and can change the church and the world. I believe that women can make such a huge difference. And so my goal for women's ministries is to encourage women, to equip them to serve and to challenge them to step out and do big things for God. От този форум, това, което най-така ще си взема най-близо до мен остана, беше за евангелизирането, за което Мишо говори, тъй като това ми казва, че има много повече хора, които се нуждаят от молитва и го искат, отколкото аз виждам и си мисля, че има. Но ето, че когато има подходяща форма, с която те да те потърсят и да поискат това нещо, всъщност явно има толкова много хора, които имат нужда от нашата молитва, който е, според мен, един чудесен начин да послужим. Искам да споделя, че съм изключително насърчена от този форум, затова защото разбрах, че Бог може да работи с човек на всяка възраст. При мен се промъкваха мислите, че Бог няма да работи с мен, но сега от този форум разбрах, че независимо на каква възраст си, Бог използва всички хора и има работа с тях и аз съм изключително насърчена, за да работя за Него и за спасение за души. Според мен, особено по-младите момичета, имаме нужда от жени лидери, които да ръководят, да менажират, да се грижат за хората. И от тази гледна точка, мисля, че ролята на жената като лидер в църквата е много сериозна. I would tell young women, you have a place in the church. You're needed in a church. You have a message to share, a voice that needs to be heard. Get involved, stay committed to Jesus, and keep your eyes on Him. Don't get discouraged if doors close or people don't accept you. He does, and He wants you, so young women are desperately needed.